здравейте. Моля да ни представиш вашата федерация поканила. За първи път идва в България и в Европа бразилец от световна величина. Кой е той и каква е целта на неговото посещение? Това е Маркос. Казал Хюнио, фамилията малко ме е трудна. На последното световното той е взе трето място в черните колани. Хората, които практикуват този спорт, знаят, че това е равносилно трето място на Олимпиада. В GF Team не е федерация, отбор световен. Той е от GF Team Бразилия. Канем тук вече от няколко години бразилци, които са изявени състезатели, като идват не за семинар, а за лагер. Разликата е, че в един случай семинарът е 1-2 дена, а лагерът е в рамките на 2 седмици, месец. Всичко зависи как сме се договорили с него. Той до кога ще остане тук в България? На 25-ти той е на състезание в Босна и Херцеговина, после отива в Лондон и после прибира в Бразилия. Да го помолим той да се представи. Alright, so... He's Marcos. My name is Marcos, I'm from Brazil. So that's a pleasure to be here with this coach and help other guys from the same gym but from Bulgaria, help improve more the jiu-jitsu, improve more the wrestling, and that's my first year as a black belt, and I'm gonna compete a lot of tournaments around here, so I'm very happy and excited for this year, and thanks so much to be here. The coach helping me a lot around here, and we have a lot of things to do and learn here. Какво са първите впечатления за България? Аз мога да говоря вместо него, защото си говорихме по пътя от летището до тук, казвам на Варна. Очаквал да е по-студено. Казвам честно, човека се съблече почти по тениска дори до залата. Предпочита студа пред топлото време в Бразилия. А какво мисли за подготовката на твоите момчета в залата? Първите да отговоря, защото това са първите 30 минути. За съжаление, някои от най-добрите инстатели са контузени в момента, но аз съм сигурен, че ще го изнадаме с нивото, което е особено в тренировките с ноги, т.е. без килона, които сме днес. Да го помолим само да ни каже, какво ще покаже той като техника? What kind of drill did you show today? I have shown a single leg. We did the single leg to turn to the side. Събаряне с един крак, съпръщане от едната страна, това е техника от борбата. And then we made a fast forward. После преминаване на гарда, взимане на гръб. And back take to finish the position. Да. Окей. Ние последно му пожелаем успехи, да имате съвместни... Разбира се. Ой, си сияла.